само да обърна внимание на няколко неща от пътната карта за ефективно използване на ресурсите, които са свързани с това, че трябва да се отнасяме към отпадъците като ресурси. Основно послание. Отпадъците са ресурси. И не само ние, които работим в тая сфера, трябва да го разбираме, но трябва да го разбират всички останали. Гражданите, фирмите. Фирмите може би по-лесно ги разбират тия неща, защото започват да осъзнават, че всъщност отпадъците са пари, съответно ресурси. Така че, за да не плащат за депониране на отпадъци, предпочитат да получат пари, за да се ползват те като ресурси. Там логиката е много по-лесна. Има икономически стимули, но с гражданите нещата стоят по различен начин. Така че приоритетите знаете, че са повторно използване на отпадъците, не като отпадъци, всъщност повторно използване на вещите, които се опитваме да изхвърлиме. Използването им, разбира се, като суровини и така нататък. Не искам да ви оттекчавам, но още едно нещо искам да отбележа, че публично финансиране от бюджета на Европейския съюз става с приоритет за дейности, които са свързани само с по-високите нива на управление на отпадъците. За националното законодателство няма да говоря, но искам да обърна внимание на целите. Всички ги знаете. Искам да обърна внимание на целите, които са свързани с специално с биоразградимите битови отпадъци. Защо с тях? Защото ако за рециклирането на хартия, картон, метал, пластмаса и стъкло, общините, и не само общините, Министерството на околната среда и водите също, използва в много голяма степен резултатите от предаваните такъв вид отпадъци на вторичните пунктове, пунктовете за вторични суровини, както бяха известни. Тоест, основният поток, който ние имаме като резултат, не е благодарение на системи, създадени от общините за рециклиране, за разделно събиране на рециклируеми отпадъци от домакинствата. Разбира се, това не е голямото количество отпадъци, но искам просто да разграничим нещата. Или, че това, което отчитаме, се дължи предимно на върнатите рециклируеми отпадъци в пунктовете за събиране на такива от най-различен характер. Пак повтарям, не на това, което общините са създали като системи за разделно събиране. Така че тук има страшно много да се работи. Вероятно повечето от вас знаят, че на сепариращите инсталации, които се направиха на регионалните системи за управление на отпадъците, се постига много нисък процент на отделени рециклируеми отпадъци. Не искам просто да го цитирам, толкова е нисък. Така че има много неща, които могат да помогнат за това системите да работят ефективно, но най-вече, най-важното според мен е да имаме отделяне при източника на мократа биофракцията от сухата фракция. Защото ако това отделяне го няма при източника, ако продължаваме да караме смесени отпадъци на сепариращите инсталации, те ще продължават да бъдат безумно неефективни. И просто това трябва за всички да е ясно. Не може един мръсен отпадък да бъде ефективно използван като ресурс след това. Не е възможно. И това е усилие, което общините трябва да направят. Съвместно, разбира се, с населението, с неправителствени организации, всички, които са заинтересовани от този процес да се случва. За целите за биоразградимите битови отпадъци все още имаме едни луфтове благодарение на това каква е заложената база от 95-та година. И на практика, поради факта, че имаме едно генерално отчитане на намаляването на отпадъците, които се генерират от общините, ние имаме положителни резултати. Те не се дължат на ефективно намаляване на количеството биоразградими отпадъци, които отиват на депото, а на факта, че имаме вече реално отчитане на количество отпадъци. Знаете, че в повечето депа и разбира се във всички регионални системи, има кантари. Те отчитат коректно количеството отпадъци. Знаете каква беше тенденцията преди това? Колкото повече количество отпадъци отчитаме, толкова
по-доволни са изпълнителите на услугите, заедно с тях и останалите по веригата. Не искам да го коментирам, но всички го знаете. Отделно от това, благодарение на отчисленията, които се въведоха, общините получиха стимул да започнат реално да отчитат отпадъците като количества, но всъщност основната причина е, че имаме кантари, които мерят. Така че генералната тенденция за намаляването на количествата отпадъци, които се генерират в общините, не се дължи на много ефективни мерки, които са приложени за намаляване на отпадъците. Сигурна съм, че има представители на Министерството на околната среда и водите или неговите институции. Можем да проведем дискусия, ако не са съгласни с моето твърдение, но аз ще го отстоявам с информацията, която имам. Това беше причината да ви покажа този слайд, за да видите още нещо. Вероятно всички знаете за националната програма, националния план, извинявам се, за управление на отпадъците 2014-2020. По този план необходимите инвестиции в сектора са 1 311 милиона лева. Като оценката е направена въз основа на ключови и задължителни дейности, които са преценени в плана като необходими за изпълнение. Да, мерси. И още една финансова рамка за това какво имаме като финансиране за управление на отпадъците по приоритет на ОС-2, какви интервенции има предвидени и какви са средствата, които биха могли да се ползват по оперативна програма Околна среда. Предполагам, че повечето от вас са запознати с тях, затова ще препусна малко. Подзаконовите нормативни актове са ви ясни. Искам само да обърна внимание, че на общинско ниво също има такива нормативни актове. Те са два основни. Единият, с който общините администрират определянето на размера, събирането и така нататък на такса битови отпадъци. И втория нормативен акт, това е общинската наредба за управление на отпадъците. Показвам тези неща, защото след това ще видите, че към края на презентацията искам да ви провокирам с няколко въпроса, които са свързани с това дали не трябва да си дорегламентираме услугите по управление на отпадъци. Ще видите как. Какво се случи с управлението на отпадъците в общините? Създадоха се 55 регионални сдружения. Регионалните системи за управление на отпадъците, записала съм 48, възможно е да не е съвсем точно числото. Не съм проверяла последната информация. Ако не съм права, моля да ме коригирате. Претоварните станции, които функционират в момента през 2016 година, са посочените на брой 12. Карнобат, Несебър, Балчик, Тервел, Тутракан, Павликени, Казанлък, Горково, Гълъбово, Гложене, Девин, Китен. Защо ги посочвам? Защото ще видите, че един от големите проблеми с регионалните системи е свързан с разстоянията, транспортните разстояния. И въпросът е дали имаме нужда от повече претоварни станции и те биха ли направили по-ефективни дейностите по транспортиране на отпадъците и какви всъщност трябва да бъдат претоварните станции. И все още има общини, които депонират в общински депа. По нашите анкети са 33, възможно е да са повече. Защото анкетите са попълнени от 210 общини. Не са от всички 265. Какви системи бяха изградени? Като цяло, важно е да се каже, че имаме много изградени регионални системи, които имат само регионално депо. Или трябва да се прави разлика между регионална система с депо и регионална система с съоръжения, които дават възможност за оползотворяване на някакво оползотворяване на отпадъците. Регионалните системи са сепариращи инсталации, виждате ги. Компостиращи инсталации, общо 11. Като тези компостиращи инсталации трябва да имате предвид, че са предимно
за компостиране на зелени отпадъци, защото става въпрос за открито компостиране. На практика нито една от компостиращи инсталации не решава проблема с хранителните отпадъци. Нито една. И нито една община не смее въобще да се пробва да прави открито компостиране на хранителни отпадъци, защото те трябва да произведат компост, за който трябва да получат сертификат, да могат да го реализират. Иначе имаме просто едно натрупване на количества, които пак трябва да управляват по някакъв начин. Има, разбира се, възможности да се използва, но в края на краищата да вкараш толкова финансови ресурси в едни такива съоръжения, скъпи, които да не генерират никакви приходи, е икономически безсмислено. Така че от тази гледна точка общините правят само компост от зелени отпадъци. Между другото, много от тези компостиращи инсталации се научиха да правят хубав компост. Наистина. Постигат високо качество. Компостът им е изключително качествен, но това се дължи на факта, че компостират зелени градински отпадъци. Разбира се, вероятно някои от вас знаят, че за по-доброто компостиране е необходимо да има смесване, да се добавя различен вид животински отпадък. Имам предвид най-вече торов отпадък, но няма да навлизам в детайли. Механично и биологично третиране има на три места – София, Пловдив и Провадия. Варна, но Варна е позиционирано в... Има ли от Варна някой? Извинявам се, в Белослав. Да, мерси. Така. Специален акцент за биоотпадъците. Аз наистина смятам, че това е най-важната и най-спешната стъпка, която общините трябва да предприемат. Да се организира разделно събиране на биоотпадъците при източника. Обясних защо. За да работят сепариращите инсталации, тези изключително солидни съоръжения с големи капацитети, с едно оборудване, което, как да кажа, трябва и да се щади. Например, колегите от Враца, не знам дали тук има някой от Враца, но първите, които всъщност имаха сепарираща инсталация, работеща, бих казала, че са регионално депо Враца. Или поне едно от първите. И още при пускането на инсталацията, при пробните тестове, които правиха, буквално на втория ден претоварната събрежаща им инсталация беше блокирана. В резултат на какво? В резултат на това, че в битовите отпадъци има много текстилни отпадъци. Текстилните отпадъци се оказаха много голям проблем за сепариращите инсталации, защото запчатите се та, които ползват в някои претоварни станции, се блокират. Парцалите се оплитат и просто станциите спират да работят. Не знам дали има тук хора, които имат регионални системи с сепариращи инсталации. Най-вероятно можете да споделите и ваш опит от какво друго прече на претоварните станции. Но това още веднъж показва, че разделното събиране при източника е изключително важно. Естествено, най-доброто, което можем да направим, е да събираме разделно всички потоци отпадъци. Но е ясно, че това не може да стане веднага. Но това, което е изключително необходимо да стане, наистина е мократа фракция. Община Габрово и Трявна, тук има, виждам представители на регионалния център, няма да ги провокирам сега, но е там Деница, можете да я разпитате след в паузата, тя може много неща да разкаже, но това, което имах предвид е, че ако не направим тези стъпки максимално бързо, да се въведе разделно събиране на органиката от битовите отпадъци, няма да постигнем никаква ефективност на съоръженията, които направихме, нито ще постигнем целите по нормалния начин, а не просто като отчитаме резултатите, които някой друг постига, не самите общини с битовите отпадъци. Това, което искам още малко да унагледие, че зелени отпадъци от обществени места са започнали да се събират 54 общини. Значи това е, направо бих казала, напредък. Сега, друг е въпросът, колко цялостно са обхванали
своите територии, в които се генерират зелени отпадъци, но, но все пак има предприети стъпки в 54 общини от анкетираните от нас. Повтарям, че всички тези резултати са на база на 210 анкети. Разделно събиране на биоотпадъци от домакинство в компостери има в 16 общини. Вероятно ще ви направя впечатление, че от Кърджалийска област са първите 7 общини. Това се дължи на един проект, който беше финансиран по трансгранично сътрудничество, в който в тези общини всъщност бяха закупени значителни бройки съдове за биоотпадъци, но не мога да кажа как работят и как се използват, но е факт, че бяха закупени. Виждате и останалите общини, в които има закупени такива компостери. Разделно събиране на биоотпадъци от домакинства в съдове, не в компостери. Значи, като говоря за компостери, става въпрос за поставени в индивидуални, еднофамилни, двофамилни жилищни сгради. Това са компостери за домакинствата. А когато говорим за разделно събиране на биоотпадъци от домакинства в съдове, това означава закупени съдове, които обслужват и многофамилни жилищни сгради, не само еднофамилни. 9 са общините. Ще видите, че това са общини, в които има регионални системи и общини, които са успяли да защитят в своите проекти по оперативна програма Околна среда необходимостта от закупуване на тези съдове, за да бъдат те част от системата, която всъщност те създават за третиране на биоотпадъците. 9 общини. А по отношение на разделно събиране на битови отпадъци, на биоотпадъци от хранителни заведения и магазини, не си виждам тук какво е записано, но си спомням, че това са, ако може да ме допълните, Столична община и още няколко общини. И там ли не го виждате? Стъпете на слайда и просто дайте надолу. Да, трябва да се излезе от този режим на екрана. Извинявам се просто. Но са 3 или 4 общини. Община Бургас има такива, Столична община. И като подскажат... Габрово и Раднево. Да, мерси. Габрово и Раднево. Така. Сега ще направя едно бързо препускане. Надявам се. Или ако може да ми изберете слайда оттам. Добре. Знаете, да, виждам, че ми свършва времето. Да, има още много неща, които могат да се коментират и още много неща, които излязоха от анкетите. Ние ще направим един обобщен доклад, но все пак това са 210 общини. Въпросите бяха много. Предвиждаме сега на срещата на еколозите от общините от 7 до 9 юни в Боровец да представим това. Да, благодаря. Това, което имаме като обобщени резултати в момента. Само ще кажа няколко от идентифицираните трудности. Споменах за транспортните разстояния. Наистина има какви ли не. От 3 до 115 км. Има такива, които са на 60-70 км и нямат претоварни станции. Просто малките общини, които в повечето случаи са потърпевши от тези големи транспортни разстояния, един път нямат финансови ресурси, втори път нямат вътрешни системи, в които да транспортират само това, което неизбежно трябва да транспортират. Тоест, ако те са успели да... Той има един конфликт на интереси, защото от една страна имате регионални съоръжения, които са проектирани с определен капацитет. Те са като едни лъми, които трябва да бъдат захранвани с отпадъци, за да има икономическа възвръщаемост от инвестицията, която е направена. Те да произведат достатъчно рециклируеми отпадъци или компост, или каквото там могат да произведат, за да го реализират и да има една ефективност на направената инвестиция. От друга страна обаче, малките общини, които трябва да транспортират на големи разстояния, имат
интерес всичко, каквото могат да разделят, да събират разделно на своята територия, и това, което неизбежно трябва да закарат на регионалното депо, да го закарат, но всичко, което могат да оползотворят, да го оползотворят на място. Тоест, те имат интерес наистина да събират разделно рециклируемите фракции, за да карат по-малко към регионалните депа. Естествено, за хранителните отпадъци решенията са само към регионалните депа. Макар че това е една друга тема, защото има все повече и повече иновативни решения за оползотворяване на хранителните отпадъци, и това ще поставя едни още по-различни въпроси за това какво можем да правиме. Прескачам нататък нещо, което много ми се иска да кажа. Много голямата разлика в цените на тон отпадък на регионалните услуги. Виждате какво вариране има за сепариране от 12,50 до 46 лева. Това са цени с включено ДДС, това, което реално плащат общините. За открито компостиране виждате, за депониране виждате какви са. Просто всички тези неща показват, че на практика почти идентични инсталации и съоръжения, които имат почти идентични процеси, имат изключително, изключително големи разлики в ценообразуването. Всички можете да си дадете сами отговори на какво се дължи това. Много съществен въпрос – липсата на прозрачност на регионалните сдружения. Няма да коментирам по-нататък. Неефективни механизми за контрол на оператора. Искам просто нещо да кажа, с което започнах. Много проблеми излязоха. Да не говорим за недостатъчните човешки ресурси, защото примерно една от попълнените анкети беше от младши експерт образование, култура, здравеопазване, социална дейност и екология. Нали? Почти дейността на половината община. Така, основните въпроси, които ние поставихме за дискусия от общините, бяха свързани с това, че тази услуга за управление на отпадъците е услуга от обществен интерес. Подобно на услугите, които са във ВИК сектора. Определението за услуги в обществен интерес напълно покрива услугите по управление на отпадъците. Знаете, че за регулиране на ВИК услугите има закон. Нали? Въпросът към общините беше, считат ли, че аналогично на този закон трябва да има закон за регулиране на услугите по управление на отпадъците. От 210 запитани общини, тук не се вижда, но повече от 70% отговориха положително. На следващия въпрос, който е свързан с това, необходимо ли е да има наредба, която да регулира качеството и стандартите на услугите по управление на отпадъците, отново имаме положителен отговор 72%. Дали трябва да има наредба, която да регулира методите за определяне на цените на услугите и въобще ценообразуването в този сектор? Виждате, 81% са отговорили с да. Оставям тези въпроси за размисъл на цялата аудитория. В контекста на още доста въпроси, които са важни за дискусия, но просто наистина ще спра до тук.